днешния ден в почти цялата страна започна температури. Сутринта в Чирпан, Казанлък и Гоце Делчев термометрите показаха минус 7 градуса, което всъщност настъпващата утре в 18 часа и 27 минути астрономическа зима. А четвъртък ще е дори малко по-студен. В ранните часове очакваме стойности от минус 10 до минус 5 градуса, а максималните ще достигат интервала от минус 3 до плюс 2 градуса. Денят в страната ще започне с повече облаци, които около и следобед ще намалеят в много райони до предимно слънчево време. В планините ще има много слънце, но и много студ. Температура на надморска височина от 2000 ще е едва минус 8 градуса, а умерен северо-западен вятър ще стането за още по-студено време. След валежи, снежната покривка в курортите ни 25 см аско. А в петък на юг ще има слънце, но от север облачността ще се увеличава и на отделни места ще вали слаб сняг. Максималните температури ще са от 0 до 5 градуса. В събота и неделя облачността ще бъде значителна и главно през първия ден ще превали сняг, докато в неделя ще започне и затопляне. На Коледа ни очакват високи температури, няма да има и валежи. А ние завършваме с снимки от Южна Германия, където паднаха значителни количества сняг и както виждате на снежната покривка достигна до метър. А днес сняг валя дори в най-известния летен курорт Римини в Италия. У нас за сега сняг не се очаква, такова време ни очаква. Останете с нас, хубава вечер!